За никого не е тайна, че децата обичат комикси и много лесно посягат към тях. И тук в няколко кратки изречения ще се опитам да ви кажа защо е хубаво да не ги възпираме, а напротив да й даваме възможност да разглеждат и четат повече от тях. Спомагат за развитието на интерференциалните умения на децата. В най-общия случай това означава за четене между редовете. Да улавяш информация, която не се намира в текста. А това е много важно за когнитивното развитие на децата, за което ние всички възрастни се притесняваме. И да не забравяме, комиксите са обявени за деветото изкуство на света и истински шедьовър, когато е направен както трябва. В издателство Пурко сме подбрали точно такива издания. Поредицата Хилда, поредицата за Мумин-тролите на Туве Янсон, безумно сладката поредица Анана. И тази година ще има една изненада.